На почти 10 000 км от България, в сърцето на най-западната провинция на Канада, има място, където живеещите тук българи се събират всяка седмица, за да играят български народни танци. Това са хора с различни професии и на различна възраст, които са обединени от една любов – любовта към танца, към фолклора, към българското. И така вече 20 години. Всичко започна в един склад с лютеница. Казвам се Милена Тикванска. Виолета. Съм Диана. Веселина Ханджийска. Ели. Горяна. Саша. Ели. Гергана Тодорова. Весела Дърганов. Димитрина. Маргарита Трифонова. Даниела. Виктория. Даниела Добрева. Ирина Щерева. Ваня Алексиева. Дойдох във Ванкувър 2001 година и имах невероятната възможност да започнем една малка група за народни танци. Основният човек, който беше водещ, Маргаритка Трифонова с българските лютеници. Първата ни публична изява беше през ноември 2003 година. Абсолютно любителска, на световното първенство по вдигане на тежести. След което започнахме да се събираме в склада на Маргарита и танцувахме между кашоните с лютеница. 2003 година с един човек, който не е между нас. Това е баща ми, Александър Илиев, или дядо Са. С него имахме една идея да започнем да танцуваме или да събираме хора, които искат да танцуват. По това време аз внасях български продукти и една хубава неделя обявихме, че в склада, където са кашоните с лютеници, компоти, сладка, вафли, започваме танци. Така започнахме. В началото бяхме 5 човека, водехме и децата, които не искаха много да стоят, но ние продължахме да танцуваме. И когато дойдох в Ванкувър 2003 година, с голям ентусиазъм започнахме да играем в един склад. Беше невероятно усещане, преживяване. С трима професионални музиканти, Иван, Сашо и Коцето, ние започнахме нашите репетиции. Понякога идваше един гайдар Георги, който удреше тъпана, музиката привличаше всички и магията започваше. Всяка репетиция за нас беше уникална и неповторима. След всяко едно събиране си правихме малко чумбаре и така групата се заформи, която нарекохме Китка. Когато дойдох в Канада, се включих покрай приятелки от българското училище в група от ентусиасти, които танцуваха заедно, без ръководител, без цел и посока, само с ентусиазъм и с двама акордеонисти. И имахме, може би, едни от най-прекрасните преживявания заедно.
склада стана тесен и Китка се премести на друго място да танцува. През 2005 година имах сладкарница в Северен Ванкувър и си спомням, че няколко български жени дойдоха при мен да питат дали могат да практикуват при мен, тъй като нямаха място къде да се събират вече. Бяха се събрали една българска група, които се учеха да играят хора. Вили ги водеше, показваше им танци. Когато дойдох в Канада с моето семейство в 2005 година, едно от първите неща, които се заинтересувах е къде има танцова група във Ванкувър, където мога да се включа. И така бях насочена към група от дами, които се събираха в неделя след обяд и танцуваха хора и се забавляваха. Така се включих в групата. Всички идваха по-рано, затваряхме сладкарницата, разместваха се маси, столове, 10 човека танцуваха, 110 човека гледаха и това беше много хубаво. Всички се беше повод да се събереме социално, да си говориме, да се смееме. За Китка разбрах някъде, може би 2005-2007, не знам със сигурност. Отидохме с майка в Норд Ванкувър на Лонсдейл в сладкарницата на Даниела. Българската сладкарница. Сашо свиреше на акордеон и всички танцуваха и играеха и беше малък като от България. Тогава все още не беше Китка, нямаше името Китка. Беше група без име. Китка дойде на по-късен етап. Никой не очакваше тогава как ще се разрасне тая група и ще стане известна на световно ниво. Ще правят турнета по света и по Норт Америка.